Седнете удобно с кръстосани крака. Поемете бавен дълбок дъх през двете ноздри и с издишването освободете напрежението. С вдишване повдигнете ръце над главата. С издишване съберете длани пред гърдите. Отново вдишване, ръцете се издигат нагоре. Издишване, дланите се спускат пред сърцето. Още веднъж вдишване, ръцете нагоре. Издишване, длани пред гърдите. Нека движението следва дъха. Сега с вдишване издигнете ръцете нагоре. С издишване спуснете длани пред гърдите. Отново вдишване нагоре. Издишване надолу. Още веднъж вдишайте дълбоко. Издишайте спокойно. Разтворете ръцете на нивото на раменете. С издишване усочете торса надясно. Лявата ръка се поставя върху дясното коляно. Дясната ръка е зад тялото за опора. Погледът преминава над дясното рамо. С дишване се върнете в центъра. С издишване усочете торса наляво. Дясната ръка е върху лявото коляно. Лявата ръка остава зад тялото. Погледът преминава над лявото рамо. Дишането остава спокойно и плавно. С вдишване се върнете в центъра. Повдигнете ръцете над главата. С издишване спуснете дланите пред гърдите. Сега разтворете ръце в страни. Поставете дясната ръка под лявата. Усочете ръцете и допрете длани една в друга. Отпуснете раменете. Дишайте бавно и спокойно. С всяко издишване освобождавайте напрежението. Бавно освободете ръцете. Сега лявата ръка преминава под дясната. Усочете ръцете отново и допрете длани. Останете за няколко спокойни вдишвания. Усетете пространството между лопатките и мекото разтягане в раменете. Бавно освободете ръцете и ги поставете върху коленете. С дишване погледнете нагоре. С издишване закръглете гръбнака и приближете брадичка. Отново вдишване, гърдите се отварят. Издишване, гръбнакът се заобля. Нека движението остане меко и плавно. Сега започнете бавни кръгове с торса надясно. Вдишване, торсът преминава напред. Издишване, гръбнакът се заобля назад. Движението е кръгово и непрестанно. Обърнете посоката. Вдишване напред. Издишване назад. Позволете на движението да бъде плавно и спокойно. Съберете длани пред гърдите. Благодарете на тялото си за това време.